Вие сте от хората, които търсят нова информация относно съвременните начини за генериране на доходи. Казвам се Кирил Неделчев и преди няколко месеца, търсейки в интернет информация за нови начини на работа, открих, че с изключение на Google, YouTube, Facebook, Twitter и останалата част от времето, което прекарваме в интернет, там е огромен свят, пълен с възможности да създават приходи от нашия компютър, просто в нашата страна. Тези възможности са непознати за повечето и сега започваме да се запознаваме с нови технологии в областта на интернет. Повечето от нас не знаят, че сега има хиляди фирми, които работят чрез интернет и търсят партньори по целия свят, които ще изберат да работят чрез компютъра от дома им. Преди няколко месеца стартира в световен мащаб компания, която съчетава трите най-големи тенденции на световния пазар. Попълвайки данните за контакт в съседната форма, ще получите в електронната си поща подробно видео, в което ще се информирате за революцията, която донесе интернет в пространството на труда и за нови възможности за доходи от нашия компютър. Ще се информирате също и за новата световна компания, което по мое мнение е една от идеалните избори, които можем да направим в това пространство. Попълнете вашите данни, внимателно изгледайте подробното видео и ще говорим скоро.